Магазин, що влязо в дишкотека. Ама не, те му остава цялата заплата, защото той ги плаща нито по-малко, когато им осигуряват да пуска обяд и вечери. Мамо, Нито каквото и да е. Точно, да. направо в турбичката да го слагаме в нашата. Слагай, вътре. А може ли ушидно да взема? Не, там тук. Стига да вали, не. Това е за тери. Не така. Ама, Не хубаво, те му потребно си. ладно, айде, бай. Чакай. Добре, хубаво тогава. Мамо, ще вземем ли спагети? Добре. Направо съм. Тук нищо няма да стане, ако